Искаш ли да просто да се поскарваме? Не, просто не съм да увидим кучицата. Моля? Просто искам да видя кучицата. Моля? Искам просто да убия кучето ти! А защо искаш да убиеш моето куче? Защо не? Аз съм самичка, робот. А никой с мен, обаче може и ти да бъдеш с мен. Просто само може да бъдем приятели, ама без да му убиваш. Добре си? Хора, нещо става на мен. Ко? Не. Искаш, нали просто сме гаджета. Какви гаджета? Какво е където ме снимаш? Това е просто телефон. Аз също съм телефон. Искаш, може да ти отворя всичките работи, кузите си. Искаш. Добре. Трябва да бягам за малко. Идвам за пари! Колко пари искаш? 1 лев? Що не искаш по-много? 100 000? Тогава и 100 000 ще убивам. Тя не може да бяга, нали? Тя не може, нали? Не може да бяга. Ходи! Бягай! Извинявам се, приятели, трябва малко стана да фани ми. 100 000 искаш и 100 000 ще убивам. Добре си. Хора, май не помня нищо, ама мисля, че стана робот. Това какво е? Това съм да бъда робот. Това съм аз, май. Чувам да намеря. Ти кой си? Какво прави?